Zodora Хора, извинявам се, че е нямал от много време клипове. И днес ще кача видеоклип на Helix Jump. И нека да започваме с играта. Аз съм на 21 ниво. Играя от един ден. Нали, от сутринта се изтеглих. И в училището в междучасието играх. Така. Може за Коледа да си взимам PlayStation 4. И може да играя на Fortnite и на FIFA. Аз ще качам клипове на Fortnite, но не знам дали ще си взема. Ето готово, минахме го. Сега отиваме на 23-то ниво. Така. Дали ще успея да го мина без да умра и това? Мале, накосам. Yes. Да, дай. О! Не! О! Добре, ще изгледаме на клипче, като свърши клипчето ще го опусна. И така, хора, ето че свърши клипчето. Така. Ще го мина ли? Yes! Минах го. Така, отиваме сега на... Мале, ще изгледам още едно. Спирам клипчето и като свърши рекламата ще... Така, свърши клипчето. Знаем дали ще си споминах си го рекорда. Yeah. Not no. Така. Умрях, но няма нищо. Така. Дали ще успея да го мина? Оооо, така добре стана. Я, мале, това беше накосан. Ох. Оооо, тук слязахме доста. Почти накрая съм. Нищо не трябва да се провара. Йес! Минах го. Сега. Оп. Дали ще успея да си подобра пак рекорда? Ще разберем. Но според мен не. Не, няма да гледам. Клипче. Така. Ще успея, ще се помъча да си дигна. Ще го на клипчето този път ще е по-кратко. Може би към 5-6 минутки. Между другото, в коментарите може да напишете дали искате ли да качам влогчета с, например, с тротинетката с мои приятели. Нали така да караме тротинетки и дали да скачаме. Ако искате, напишете, но аз може и да направя някой. Нали като ходим, например, някъде, дали да направим да правя влогове. И така. Дано да дигнем доста абоната и може да почне да се таковам сериозно с YouTube. Не! Ще гледам клипче.